Добровечер. Добре, защо сега тия неща се е? Кажи ми, защо? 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 Жан Валчев. Стига, бе! Стига, бе! Стига, бе! Забележа! Защо? Няма някаква друга рокля, нямаш ли някой? Да, остави от този микрофон. Някаква друга рокля, нямаш ли? Някой друг сам... Да. Тази ли е единствената, с която можа да дойдеш? Па не мога, я певам. Забрала за твой балазък. Е, сме сега чули песни. Сега, нали, чухме песента. Да, всички ми гледат деколтето. Ма добре, за какво се пее в песента сега? Чемо се пева заправо от той песен? Добре, ти не можеш да ги наместиш, аз те виждам. Добре, не може ли? С някоя рокля, която да е до тук. Не си могла нещо. Защо да трябва да дойдеш? Не, бе, не, не, то не е лошо, аз само питам. Добро. Не е лошо. Не е лошо. Я съм решила да се ове години удам. Реших тази да година да се омъжа, да си намеря мъж в България. Що? Да. Ти нямаш ли си мъж? Нема мужа. Нямам. Защо, бе, мила? Защо? Защо? Я то тебе исто питам. Защо аз те питам мъж? Тебе, защо аз нямам мъж? Добре, защо я нямам мъж? Защо нямам мъж? Наградно питание. Това е въпрос с награден отговор. Ма никога ли не си била женена? Зар никога не си била? И аз съм едно. Един път бях. Да. Да. Добре. Натюр ли се? Натурлих. Природне. Натур. Не, природне. Натюр. Натур, да. Природно. Натурлих. Натурлих. Да. Много добре. Зергут. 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 Данке. Да. Иншулдиг изи битн. Стига. Браво, браво, браво. За дует да питаш. Моля? За дует да питаш, да не забравиш. Не, сад няма да види нищо. Сега вече нищо не се вижда. Нямаше да видиш нищо, съм покрила. Ускрихме ги малко. Да, така е най-добре. Яли, ама ти се извича моя фризура. Харесва ли ти фризурата ми? Много си секси. Секси си, да, секси. Сексапилна си. Ако ида на песма от Джей Брена. Ей, да те питам, кой е то ритъм? Ей, то е ритъм, ритъм, да те питам. Джей Брена пея тази песен, секси ритъм. Я пак. Опет. Ти пак? Опет, понови. Хей, да те питам, кой е то ритъм? Хей, то е ритъм, ритъм, да те питам. Окей, окей, давай, много добре. Как погледам на усте твое. Браво, браво. Си чул то песма. Чувал ли си тата? Може и да ти излезе късмета, да ти кажа чест. Почакай сега. И почакам, по телевизията сме. Почвай. Почакам. Действай. По телевизията сме. Ще загубиме детската аудитория. Аз съм невъздържан, страстен. Обичам предизвикателствата в секса. Екстравагантностите. Не мога просто е така само да е гепа и това. Знаете защо я нямам муж? Защо нямаш муж? Защо нямам муж? Зато що са слабичи. Защото приджем са слабаци. Слабаци. Аз се не, бе, не бежи, бе, не бежи въобще. Дават го по телевизи. Затова... Не, не го, зато що са да е... Добре, стигаме сега. Няма нужда от всичките тия неща. Аз съм със слаби нерви. Слаби са ми живи. Аз се не си оправи от прошли път. Защо не се оправи от миналия път? 7 години минаха, още не си се оправил. Нямам аритмия никаква. Моля да се смирим, яр... Може да доживи инфаркт. Трябва да се успокоя да не вземеш инфаркт да получиш. И пак е он човек у годинама. И след толкова години. Да. Аплауз! Браво! Искаш ли хапчета имам? Стига, бе!
Чакай, понете е добре. За кое имаш? За кое имаш? Имам за кръвно, за глава. Виж нещо за сърце след малко ще изпиеш. Сърце, погледай дали имаш. Концертът ти в София ще бъде на 25 октомври 2012 година в зала 1 на НДК. Концерт ще бити, ако ще ти дойдеш. Ще има концерт, ако ти дойдеш на концерт. Вина, аз съм там. Разбира, ма искаш на сцената ли бъде или долу? На сцени поред тебе и драги български народе. Значи 25 октомври ще бити концерт. На 25 октомври ще има концерт. Зала 1 на НДК. Дворцу. Народния дворец на културата. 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 Зала 1, културата. Зала 1. Биче, зато што ќе Слави дојде на концерт. Защото Слави ще дойде на концерт. Of course! Разбира се. А може да дойде някой да ме запроси? Може пък да дойде някой да ме поиска. Бе, тия в Сърбия много се излагат тия мъже. Сърби су... Как ли са то мушкарци в Сърби? Гледам, гласът ти става още по-готин. Глас ти постая све лепши и лепши. А секси? Секси, да. Секси. Пееш секси много глас. Как става това, бе? Аз се опитвам да пропея и аз така и се не ми сполучавам. Я покушавам да пропевам, ама некако ми не иде. Како то от тебе иде? Видиш? Между другото, ти ще отбосна от Кирчата. Я съм решила да радим с Томом следващи дует. Реших да направя с тебе следващия си дует. Казах ли нещо аз? Не, не, не. Аз казах ли нещо? Най-накрая. То просто толкова пъти си го правил, че... Браво! Ура! Аз казах ли нещо, а? Най-накрая. Казах ли нещо? Дай капчето, бе. Имам за киселени, обаче... Ако имаш киселини... Ма не искам, аз нямам киселини, бе. Исках за... За сърце, бе. Киселини... Няма да едеш пържено, да знаеш. За киселини... По-пържено, бе. Аз тук имам... Друго! Не, ми ќе му пеат и дует, али и под условом. Ще пеем дует при едно условие. Мораш да смршаш. Трябва да отслабнеш. 10 килограма. 10 килограма. Да, с ступа. Купи ќе ти перику. Ще ти купя перука. Искаш коса да си пусна? Да, коса. Това е ужасно. Има да бъдеш рокер. Рокер трябва да бъдеш. Рокерол да пее. Да. Рокерол. Имам представител, такъв Борис Лотарийски, той ще... Рок-н-рол. Поп-поп-рок-н-рол. Да. Между другото, ти ще отбосне... И нема да носиш оделото. И никакви костюми. То е за стари люди. На костюмите, оделото не е вик... Има да носиш... Джинс. Джинси. Дънки. Да. Кошулю без кравату. Риза без вратовръзка. Ей, го е почна си. Еми ти като се наседи, като легна на бюрото, тя да почна тя. Аз мога да съм само по татуировки. Аз си имам татуировки. Може да останем по татуважи. Татуирал съм си, обичам. Како можеш да дишеш, ако закопчам? Ма как дишеш така? Ти нали си от Босна? Сядай, ти нали си от Босна и Херцеговина? Не ме агресивна си. Аз обичам мили жени, бе. Да има мило, да има нежност. Я пак ти се ядосах. Ядосах са пак. Подобни, налютила си. Ти са много ти. Между другото, ти си от Босна и Херцеговина и аз понеже разбрах, че... Гледай тамо. Чика. Понеже разбрах, че ти си от Босна... Опа ти пъл. Рок-н-рол! Ще взема да спра да работа тая работа. Престаси да се бавим овим послом. Just момент. Прекаляваш. Нина, прекаляваш. Е, те такава жена ще опрете. Насред асфалта в граду стоим паркирана. Нисам сигурна да ли съм дошла или пошла. Тако? А, понеже... Извиждаш ми се. Харесваш ми.
Tako. To, sad si frajer. Sega si već momče puvin. Понеже ти си от Босна и Херцеговина. Да, си из Босна и Херцеговина. Аз съм се там родила. Там съм родена. И аз си поканих да пее заедно с мен Цветелина Грахич, която също от Босна и Херцеговина. Цветелина Грахич, която також е из Босна и Херцеговина. Да. Цветелина Грахич из Босне. Цветелина Грахич от Босна. Презиме йо е босанско, а Цветелина йо е бугарско. Да, това е защото баща е българин. А обратното, баща е от Босна, майка е българка. И затова тя носи българско и босненско име. Цветелина Грахич. Да, да. Тя е от Босна, много добра певица, много добре пее. Добро. Е, сад можемо да се зезамо. Сега можеме малко да си правиме майтап. Аз сериозно ли ти изглеждам в момента? Виж на кой ми на ти мен ма направи на майтап. Погледни, аз града имидж с години, с одялото. Гради имидж, овакво и моделом. Мораш да носиш слънчени наоче. Трябва тъмни очила да сложиш. Никога не съм слагал тъмни очила през живота си. Да, мораш да слагаш години. Трябва да криеш годините, да криеш бръчките. Не криеш бръчките. Видиш какво ти там инджуша добре стои. Виждаш ли обицата колко хубаво ти стои. А че му ти ставите алко? Но ще сложим една хълка. На носа ще ми сложиш халка ти, ако се взема с тебе. Така като те гледам... Халка са штрас! Са штрас! Това не... Штрас не знам. Ако будем имали пари, ставиш му и брилиант. Може и брилиант да има, ако искаш. Ако имаме пари. Как я имам ту? Какъвто имам аз тук. Ти за пари, Георги ще ни е кум, не дей да мислиш. Няма проблем. Е, та връзка, къде я фарли, съм дал 14 лева за нея. По сценарий трябва да изпееш още една песен. Не, не, не. Он нема пари. Ти имаш пари. Той няма пари. Ти имаш пари. Между нас казвам, така изглежда. Ти била ли си в Швейцария? У Женева, Женевското езеро, знаеш кой държи рибата вътре? Сом. Кой държиш на Женевското езеро? А риба? Риба ли? Пастърва, сом и каракуда. Какъв сом, Женевското. Моля се да изпееш още една песен, да кажем още веднъж за твоя концерт, който се състои в София на 25 октомври 2012 година в зала 1 на НДК. Уважаеми зрители, моята приятелка Индира Радич и следващата й песен.